Хора, днес ще играем Clash Royale. Ще събираме за Crown Chest. Извинете, само да зареди. Да. Ще отворим Silver Chest. 20 Gold. 1 Bomber. И 2 Spear Goblin. Сега ще събираме за Crown Chest. Ето ми го дека. Baby Dragon мога да го направя втори левел, но събирам 500 джема, ако ми се падне. Тук в шопа Legendary Chest, както знаете. Аз съм 4 левел на първа арена. Ето ми го клана. Казва се BG Legendary. И сме 6 човека. Ако искате влезте, ето ги какви са правилата. Без псовни или кик. Донейт, който направи 300 елдер. Ако лидер по решение на лидера или направете 100 коронки или повече колидер. И сега ще играем два батъла. Само да заредим. Роналдо се е кръстил. Той и е тройка. Пусна ми Уич. Аз ще му пусна така. О, гадно, фаербола ми уби бомбара, видяхте. Ще му пусна така. Само да не ми пусне скелетонна армия, защото ще се изнерва. И ПК-то пробива. И да, наби доста кръв на кулата. Москитара довършва. Не можах да му я взема, но я оставих на малко. Тук може да е проблем този великан. Тук има валкири. Но го унищожих. Пусна ми фаербол. Странно. Но така ми наби повече кръв. Тук от страна на Baby Dragon победих. Слава Богу, че Baby Dragon не почна по бомбара, защото бомбара е доста полезен. Може да унищожи барбериани обикновени. И да, победихме на 3 коронки. 28 купи и Silver Chest. 5 парички. Ще играем още един батъл, да се надяваме, че ще спечелим. Този е тройка. Ще му пусна така. Ако се чуете защо му пуснах ПК, защото ПК-то бие по много кръв на великана. Тук му пуснах Baby Dragon за разсейка, защото ще да ми унищожи бомбара и ПК-то. О, тук гадно ми пусна вълката, но моето ПК е втори левел. И тук тази колама ще си замине. Да. Опа, тук е пуснах на грешно място. Извинете ме. Тук ми пуска о, не. Лошо. Дано му го унищожа. Да, унищожи го. И ще почна да нападам по главната кола. Тук ми пусне едно валкири. Но аз пак ще го унищожа. Да, на един удар на ПК-то беше. И ще се надяваме, че ПК-то тук ще удари. Да. И съвсем малко остава до победата. Знае се, че вече имаме коронен чест, защото му взех една. Ще им пуснем така. Добре, тук уби ги. Мале, вижте на рицаря на колко малко остана.
Тук много лошо си изигра хода. Сега може да го бием. Да се надяваме. Великан да удари още един път. И да, благодарение на Великана победихме. И дългоочаквания момент. Крон честа. 155 голд. 3 джемс. 1 фаербол. И току-що спечелихме Валкири. 9 ритаря. И 9 арчера. И, дами и господа, супер отключихме Валкири. Само да си прибра арчерите. И ритаря. И това е днес от мен. Ако искате, абонирайте се за канала ми. Ако клипчето ви е харесало, ще снимам още. И да се абонирате. Ако ви е харесал дека, може да го копнете и да го давате на приятели. Това беше от мен. Довиждане.